Здравейте, зрители, сега снимаме на VGSN People, с игра, която до сега не съм играл, нали? Както виждате, имам два свята с някакви странни хълца, които са така, нали? Ако поискате, може да играят някакви Йони, сега съм ще прекъсвам. Да, и той нищо не може да направи. Да, той някакво става мъчно. Какво да направя, че ма нервно нали? Тони, за мазата нямаш ли? Защото тя всичките сега са жени, не мога да разбера. Да съм ги направил да са жени. Ще се аз тук направих специално просто някакъв. Ай, не върна. Ете става вече. Някакъв странник, може да играя с него и не Хънтър, че не. Уизард, Арсейтос, Магиосник, Секрет на някакъв урод. Ага, името. Зеро. Ей, тези кръсти и трефа урод. Аре. Зеро, гърно, скапана имела, трябва да секрет на света. Разбирате ли? Плей. Ако искате, аз играя друг път, защото има много игри, може да снимаме Амнезия 2, не знам как ще го направя сам. Мене най-вероятно ще трябва да има един приятел да е ръката с Оливия, какво иска от мене, почти го знам, не за скот расте. You can help. Gold. Каква мисля, значи трябва да убия една просташка машинка и едната просташка машинка. Мил е Феликет. Да не бивам Феликет. Аре Феликет. Ай, по-кръг, аз съм някакъв мазен силендър с някаква поръчка магическа, не има битой. Мазен силендър, ако знаеш какво им, значи, как джурнала да се отворя. Така, акцептвам го. И дали го акцептнах, бокса. Сега ще ида някакъв друг мишън да изпълня. Чакай, то се скали ми нещо. Не. Значи изпълня някоя друга мисия. Ще урежете да плетам. Не снимам материали тук. Сега ще видите, ще го покажа сега. Така. Това ви е инвентара. Това са материалите, които си имате по принцип. Вижте. Тази опичка може да я използвате върху някой. Всъщност тази в един за сега съм използвал само е това. Много тъпо, нали? Какво да се прави? Сега на един трябва да му дам някаква ябълка тук. Един много дразнещ. Се дигнах лева му собствено. Да, дигнах лева. Гледам Ендерман в очите. Здравей, приятелю. Да, и забравя да кажа, игра с Йонт и с Гачо. Мотият. За какво си говорим с тази? И закъсне. Чакай, тази пуска сега от мене. Оливия? Как се казваш? Много хубави очи имаш, мри. Аде, ела при водата. Значи да обилям Феликет. Стоя ли да разбирам невеличка Оливички? Йони, трябва да спаря Марча. Що? Зомби се сенчакват по какво златно и с един камък вече. Това е скеледе. Хънтъре, мамо! Идвай да вечераш, хайде. Изчакай, снимам си. Абе, снимаш. Идвай тук в стаята. Така, бих някаква феликотка и мама вика да ни да вечерям. Този клип не вярвам да го свършаме и сега. Може да се бавя, ето много. Съжалявам зрители, че толкова ската клипа. Тая феликотка да не ми направи нищо лошо. Замарях я. Така, кой сте цептит? Джурнала да се отворя. Транквест. Аре, ще го отцепвам и сега. Ако трябва да правя, сте ли да убивам? То са ливеска, не за да ви кажете. Йони? Стани веднага от компютъра. Че... Ще се снимаш по-късно. Ставай. Мисля, това е този епизод. Абонирайте се, дайте пожелите за клипа.